Характеризира нашата многопланово развита личност. Нищо правенето е нашата същност. Ясно. Ама само не ми ясно, защо не правите нищо? От почтеност. От уважение към порядките. Защото си държим на думата, Тони, заради традицията. Да, да, и по-точно. Ами виждаш ли, когато някой ни запита какво правите, ние му отговаряме нищо, а като му отговорим нищо. Нима, не остава нещо. Смисъл? Ами в прекия, след като веднъж сме казали нищо, елементарно е логично е да не правим нищо. Нима си помисли, че можем да нарушим дадената дума. Е, не, обаче, като си представя, че пък съвсем нищо не правите, не ви ли е скучно? Ама естествено, обаче имаме ли някакъв избор?
Според мен никакъв. Това е за ба, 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 ба. О, стига де! И аз за всякакви годици равни с... Мирно! Против тероризма и собствената депресия. Ходам марш! А така, а така, то и аз бях дал багажа, той се отбях от чая. Щото се въртих едни... Абе, друг път ще ви разправя. Обаче има и всяка ситуация. Горе главите, съдбата е във вашите ръце. Ръцете ни са празни, това е съдба, ба, ба, ба. О, стига де, забей с мен, аз съм силен и красив. Аз съм силен и красив. Никак не съм мързелив. Никак не съм мързелив. Своята добра съдба. Своята добра съдба. Аз в ръцете си държа. Аз в ръцете си държа. А на скуката врата. А на скуката врата. Ще извия ей така. Ще извия ей така. Не бе, ей така. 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 Хайде сега свободно. Е, Тони, ако можеш всеки ден така да тичаме, можеш и мускулна треска да хвара. Ама нали ви казах, че имам идея. Изключително проста. Но ще промени живота ви завинаги. Какво правите? Нищо. Ама това ви е проблемът. Ама ние винаги казваме нищо. Ама ако сте правили грешки цял живот и заради тях винаги сте губили, какъв е смисълът да продължавате? Теглете чертата и променяте всичко. Ама аз не мога да... Хайде отново. Какво правите? Нищо. Приятели! Какво правите, приятели? Нещо! Yes, върхът! Обявявам ви за нещо, правятели! Колко просто било! Велик си, Тони! Благодарим ти, спасителю! Ето така! Ами, радост е да ти се случи нещо, което ти достатъчно.
доставя удоволствие, което така да се чувстваш лек и ти иска да пееш. Точно така се чувствам, когато се тръпват от мен. Само като ги усетя да пеят, ми става хубаво. Само като станат бели от ужас. Мине да запеят честна мадамска. А става ли леко? Ми, в интерес наистина да се чувства неприятно стара. Аз плаша другите ми правят нищо друго, освен ужасен да се свиват. А сега с мен, как се чувствате? Не знаеш ли? Като че ли ми е приятно? Ако трябва да бъда честна, май да. Всъщност е хубаво да се говорим с теб. Като че ли е така? Ето това има предвид. Просто трябва да се отпуснете и да престанете да се правите на страшни. Да, но ние сме дали честна дума, че ще бъде страшен, Дани. И какво това? Искаш да наруша честната си дума? Не може, не е честно. Не, честна мадамска. Абсурдно е. А да добавиш определение пред лицето ти, забранено ли е? Като че ли? Не, наистина. Няма такава точка в договора ми. Наистина няма. Е, значи всичко е наред. От днес нататък ще сте красиви, Дани. Прилича на кралици на красотата. Знаеш ли, наистина се чувствам лека. И ми се струва, че мога да танцувам до утре. Кой си дето не се оплаши от нас? Аз съм Тони. Тони, какво хубаво име. Благодарим ти, Тони. Ти си моят герой, Тони. Нищо те те забравя. Тъй като гледам, че и си не се прескачат. Сега ме клипно да прехвърля в живот, какво ставаше от себе си. Добре, какво да правя? За да излъзи! Някой не! И това, ако е живот, да си канебал в безгодно измерение! Наоко, пълно, стих, пекратуни, аз канебал! Наоко му зайци, глигани, ама аз не, канебал! Абе, каква е тази програма, бе? Като програмираш канебали, ми пратим от хора, бе! Аз на човешкото вече му забравим вкуса! Стягам колана с още една дупка! Да вземем да поиграем гимнастика, че да се разсеем малко! Вдишвам! Издишвам. Вдишвам. Вдишвам. Човешко. Бай човешко ми назва. Спомних се. Няма никаква грешка. Човешко. Сигурен съм на 10%. Сега ще хани пропарка. Ох, човешко. Ах, човешко. Ще си хапна. Сладка плешка. Ще си гризна бучете. Черно дробче. Бъбрече. Ей, ще видам. Нарушавам за човешките права. Знаеш какво ще направят с общото в Страсбург? Лък. Да си хъпнал повече. Помощ! Викай си, най-много някой се какво да те чуе. Помощ, гукелите, тук полиция няма ли? Тук хора няма, да сега съм се наял от имаше. Да си имам късмета. Веднъж ще ни се падне човек и то така финал. Ами бъде човек, бе. Айде, събличай се. Какво? Да си събличам ли? Мама не дава. Веднага. Няма. Тогава ще дедем, като кренвиш. Вървим за опитка да белим. Едем. Душ, трябва е с горчица. Да ти намира горчица случайно? Как ли пък не? Пък и от горчицата на мама стават киселини. Така ли? Ние имаме киселини. И това е човешкото. Да, бе. И на нас понякога не се капват нещо по-лего нещо. Ама нямаме избор. Ей, да не ни издадеш! Аз ли? Не, няма, аз не съм предател. Пък какво му е на боба? Знаеш ли баба ми какъв боб прави? Така ли? Не ти е работа. Тайната е в киселите. Киснеш първата вечер и му хвърляш първата вода. След това му слагаш един куп подправки. Аз даже му слагам ложичка от гъбените супи на маги. А, добре. Но се налага да те ядем. Нищо лично. А, вие обичате ли да ядете човешко? Нямаме избор. А ти кой си и защо си тук? Ами аз съм Тони, изгубената честна дума и сега съм тая си защитите компютърни нива да си я търся. При нас я няма. Отарашили сме всичко за човешко. И ще ви дам рецепта за Бог. Не става. Всъщност, имам един голям въпрос към вас. Вие обичате ли да ядете човешко? Ние ти казахме, че просто нямаме избор, но не. Имам. Просто трябва да направите нещо съвсем просто с името си. А, името се не пипам. Не би, вие няма да се пипвате името. Ще станете Кан и Бал, които не ядат човешко. Как ви се струва? И когато го направиш, ще имам възможност да ядем по-плеща, към тетък и бабките си, когато обичаме. Ти си гей, Тони! Благодарим ти, спасителю!
смисъл? Андатина, саракатина, саракатики, тики, елемелем, пускар, пуст, тролейбус. Някой май не е дошъл на гости. За сигурност е брак, иначе не би се крил. Защо да е брак, може пък да е принц? О, принц на бял кон. Абе, на вас и принцът си до главата. Се набей по не. Че какво му е лошото на това? Аз за това си мечтая. Си го виждам как идва и аз го посрещам. Тичам към него с широко отворени сини очи. Дългата ми роби романтично се бее след мен. И се обира върху ляка. И тръните. А освен това очите ти не са сини. Уф, човек не може да спомечтая от вас. Мечтите трябва да са нормални. Слезте на земята. Принцове вече няма. Момчите да видят, да те наритат, да скубят. Не е вярно. Аз вече виждам как моят принц идва. И сега ще се покаже. На здраве. Чило някакво как попадна при нас. Е, не е трудно да те привлекат такива очарователни дами. Май, пак не нужда да се протестирам. А, да внеса ли... Извинявайте, моля, Беля, рекон къде е? Е, аз всъщност пътувам с компютъра и рекон стана вкъщи. Аз къде съм? Това е царството на необъчнените принцеси. Събрали сме като този бризнак, все някъде някой му че се държава върху с нас, без да ни оцени по достоинство. Приятели, принцеса си. Принцеса Виктория. Принцеса Габриела. Принцеса Александрина. А ти как се казваш? Приятел ми е Тони. Бих да ми даде чаша вода. Как? Не си ли се казваш Тони? Ужас! Тони от 6-я. Абсолютно. Целият Тони от 6-я. Ти си Тони, изгубената честна дума. Естествено. Същия. Предупредиха ни централно. Забранява се допускането на провинилото си лице по всички нива. Да си имам късмета. Тък му си мислих, че мой принц е дошъл, препускайки на бял кон. Е, не съм точно принц. И не съм препускал на бял кон, но нямам да откажа чаша вода. Ето! А сега се умите от нашето ниво. Тук нямат място със слъпките. Но какво съм направил? Може пък да се оправи горкичкият. Горкичкият? Как може да го съжаляваш? Това е Тони от 6-я, поеха си като Тони изгубената честна дума. Червенкоста Лили от неговия клас още има синьо око, където я ударил. Миналата седмица е изгубил 10 кръсвата от техния бог. И яка вечерата от него е паса добени от него. Цялото му училище е пропищало от него. И цялата му улица е пропищала от него. И целият му бог е пропищал от него. И цялото космическо пространство с всички си игри и различни ва е пропищал от него. Не мога да ви обясня. Той мрази момичетата. И ги презира. Той нашите чувства въобще не разбира. Жената е крехко, не е затворение. Да мрази жените е просто падение. Как смееш да идваш на нашето ниво? На злото отвръщаме ние. За зло! Добре, стига мисля, че като се биете за мен, ще ви заобичам повече ли? А ти си мисля, че изобщо не интересува дали ни обичаш или не? Добре, стига. Никога повече няма да дадам на едно момиче. Всичко ми ще закрием вече. Като една
една мъжка постъпка, Тони, защото е мъжествено да признаеш вината си. Само истинските мъже не се страхват от истината. В края на краищата, това е въпрос на чест. В края на краищата, това е въпрос на чест. Мисля, че е време за задаване на въпроси. Благодаря. Бяхте чудесни. Много приятно ми е. Славея. Александрина. Габриела. Даниел. Мартин. Виктория. Хелен. Дарио. Всички вие направихте една много интересна постановка, която е съвсем модерна. И казвам защо модерна, защото това са кошмарите, които така си помислих, че прави компютъра. Какво ще кажете по този въпрос? Права ли съм? Да, с цялото си мнение сте права. Благодаря ви. А колко време ви трябваше за да направите това? Ами, около 2 години. По-малко. Месеца. Добре. Времето ми да по-бързо. С една дума забавлявани сте се и затова ви се струва, че сте работили дълго време. Ето това е хубаво, когато го правите с любов. Браво, благодарим. А кой ви измисли тези интересни костюми, които възбуждат фантазията на всяко едно дете? За костюмите искаме да благодарим на Регионална библиотека Любен Каравелов. Те са спонсорирани от тях. Благодарим. Още въпроси от публиката? Никой от вас не се е занимавал с компютърни игри, компютърни фантазии и такива. Аз имам въпрос и то е, кое ви беше най-трудно по време на правенето на цялата постановка? За мен лично като главен герой бяха движенията и запомнянето, особено по тези интересни части, например в принцесите, като с движенията най-общо взето. Като хореографията на самата пиеса. Мизансцена, да. Да, мизансцена. Всички на едно мнение, така ли? Да. Добре. За колко сте години? Аз съм на 19. На 12. 14. 12. 11. 14. 14. 14. А сега има един въпрос от едно голямо момиче. Беше много хубав
костюма. Благодарим. Беше прекрасен. А ти как се казваш? Я? Надя. Надя, браво, Надя. Ти ще станеш ли такава актриса като тези деца? Да. Ето, вече имате последователи. Чакаме още въпроси. Всъщност не въпроси, само да изразя мнение, че съм очарована от всичко, което не мога да се уседнала, когато говоря с такива талантливи деца. От всичко, което виждаме, възхитена съм и от костюмите, благодарност към хората, които са ви ги предоставили. И искам да ви кажа, че едни тук чичковци, батковци, които обикалят с камерите, в момента не ги виждам. Моля? Аз зареждам батериите. Така. Значи един от тях се казва Николай Урумов и е продуцента на филма Петя на моята Петя. Непременно да го гледате, ако не сте го гледали. Но защо да не го излъчим утре? Може и така да направим. Това е едно. Второ, вие знаете, че героите в този филм за Петя Добарова са деца на горе-долу на вашата възраст, 17 години средна възраст. Така че сигурна съм, че той ви наблюдава професионално и от друга гледна точка, защото му предстои снимането на филм. В филма Петя на моята Петя играе едно момче, Александър Милчев, който е от нашата школа, от театър школа Артистисимо, само че от по-старата реколта. Така, той е студент в момента.